Здравейте, аз съм някой и обичам снегът. Като заговорихме за сняг, обичам зимата. Като заговорихме за зима, няма сняг. Като няма сняг, няма радост! Това всъщност е доста интересно. Връщам на темата. Снегът. Снегът е едно от най-хубавите неща, но повярвайте ми, не искате да живеете на това място, което аз живея. Така. Това е... Гледайте там. Пейзажът. Това е зима. И януари месец. Имам чувство, че пролетта е дошла. Ще кажете, че отвънка това време е януари. Та първи клас не може да излезем от входната врата. Първи клас. Говорим за 2009 година. А сега, чисто новата и подобрена 2015 година, единственият сняг е там някакъв казан за буклук. Много ясно. Зимата. Какво е най-хубаво през зимата? Най-хубаво през зимата е, че има сняг. Но сега няма. Аз от моя личен опит ви казвам, училище не е хубаво. Мразя училището. Нека да извадим всички плюсове и минуси на зимата и училището. Училището. Какво е хубавото? Сега ще се справят ли всеки ден? Плюс в училището междучасията са хубави. Плюс учиш. Минус пишиш. Четеш. Учиш дълги уроци по история. Добре, това е зимата. Какво е хубаво за зимата? Зимата е хубаво, че има ваканции и Коледа. Не си на училище. Знаете ли, много се разсеям как гледам в прозореца, защото аз нямам до прозорец. Студено е навън, не може да излезнеш. Върлуват, има навсякъде болести. Относно. Добре. Това е относно този клип. Надявам да ви е харесал. Искам да питам също така за още един клип. Искате ли да направя клип, в който вие да ми задавате въпроси, аз да отговарям на тях? Който иска може да задава въпроси, ще измисля името на този клип. Линк за Facebook страницата ми долу в описанието. Ще кача снимка за задаването на въпросите. Вие спокойно можете да задавате въпроси, да коментирате въпроси на тази снимка. Аз ще избирам въпроси от Facebook. Може също така и в коментарите на този клип да ми задавате въпроси. Така, и това е относно за мен. Задавате въпроси, дано забавлявате с моите клипчета. Ако този клип не ви е бил интересен, дайте палец нагоре. Ако ви е бил интересен, дайте палец нагоре. Може да прави клипчета си по-интересни, но като за първи път това е.